Преди 4 години си купих първия мотор Yamaha XT500. Така и не свикнах с липсата на стартер. След това се здобих с култовия Suzuki DR650 SE. Още ме е яд, че го продадох. Но бях решил, че за дълги пътувания ще ми трябва по-голям мотор. Тогава дойде Kawasaki Versys. Вярно, чудесен за дълги пътешествия, но по бели пътища. По черните така и не ми се получи много добре. И така се стигна до Suzuki Freewind, който ми върна сигурността в планината. А сега ще ви заведа на едно красиво място до село Лилече, а с кой мотор предстои да разберете. Ето ме вече с новия мотор BMW F650 GS. Това са ми първите километри. За сега сравнявам го с Kawasaki Versys 650 и с Suzuki Freewind. Какво мога да кажа? Има разлика между инжекциона и карбуратора. Freewind ми е с карбуратор, Kawasaki инжекцион. Това е хем един цилиндър, хем инжекцион. Има нещо и от двата мотора. Мощен е, набира добре при изпреварване. Вози много меко. Това ми направи впечатление. От трите мотора той е най-меко возещия. Като може да се настройват амортисьорите, задния шок може да се донастройва. Не изглежда много шумен от мястото на шофьора. Гоним с някакви коли отзад. Това върви като Кавазакито. Има мощност, доста мотора. На пета предавка може да се кара с много ниски скорости. От ниска скорост напира на пета предавка. Отклонявам се към Божия мост, но той не е нашата дестинация. Това е пътя за Божия мост, обаче ние отиваме на друго място. Едни скали, които са като лабиринт. Нещо като пещера. Ето има пещера, пешкето. Точно тук трябва. Много туристи. То си е приятно. Рекичката е малка, вероятно може да се прескача. А скалите са красиви. Супер. Скален лабиринт. Тук се минава по камъчета. Като крепост.
трябва да се лази. Не за мен. Тук колко време се лази? Ой, това само пролазвате. Навътре е по-височко. Няма други такива. Само пазете. Вътре има група. Да, видях групата, но няма толкова ниски места повече. Не, няма. А ако искате, тук отгоре си има пътека. По-добре. По-добре.